Чао, Чарли. Това е част 2 от влога, който може би никой няма го види, защото никога няма го кача. Както и да. Дойдохме на този храм да го снимаме. Малко се объркахме, защото отидахме на новия, според картата. Но сега сме тука. Супер! Яко е местенцето. Сега остава да измислим какво правим до 8 часа, защото тогава е залеза. И ще видим. Станаха яки кадри. We'll see. Джвак, джвак. Изгубих Бобчо някъде там. Къде е коня? Това е коня. Тя трябва да е някъде тук. А малко я загубих, защото се разлих. Оп! Пристига. Мога да направя хубави кадри на коните. Дай Боже. Се чути къде ма кара да минавам. Да се прибия с скъпоценната техника. Майко! Турбе, морбе! Будили! Харесах си ъгъла. Какво снеме? А? Църкви.